Сега трябва да намерим заложник. Те да си говорят. Какво ни пука, бе? Вземем един. Луд. Много хубаво праше. Мерси. Аре, колега. Моля, Моля. моля. Бая, Добре, сериозно тише ли? си. Добре, аре ти ще бъдеш. Опа, Луд, влизай дава в ли си? прошет. Айде, сега що? Заложник за банка, за Бре, магазин. моля взема сега си остаклата. Да. Остава, бе, бати. Вземай го за заложник. Вие мене ли пробвахте? Да, ма ти беше нямаше замислен. Нямаше да слезе. Другия е по-досаден, брат, заради това. Аре, влизай в багажник. Я отидем до оранжерия да взема патрони. Добре. Добре, че манячето не знаеш, че нямаш патрони от. Верно. Аз не бих се качил. Ама той и чул бе, Луд. Знам. Ти там каза, че нямаш патрони от. Не дей бяга, брат, аз имам бухалка. И аз си имам бухалка. Ще ти правим сандвич. Провери първо. Пуснах. Ей. Е ти водичка. Мерси, Е ти и носни кръпи Бобев. мерси. Топи, къде си бързо? Механици бързо, защо? Донеси два стетоскопа. По най-бърден начин. Пуснали сме магазин. Къде? Аз ги имам в мене, къде? В... Магазина на ванилата. Магазина на ванилата. Значи аз да не идвам, нали? Да, не пори. Аз идвам Добре. с сад. Нали те сорса? Добре. Чакаме ги. Какво занимаваш, Луд? Ами, вин скрачинг и буст. Кой си на бустинга? Той един приятел пуска, аз даже не съм го отключил. Ма той го пуска. А, той кой е? Един Леон. Леон Браун. Мгм. Ясно. И с един Павел също правя. Да бе, ние искаме да правим S+. То, И той пейкът казва, от- пусна Да, S един и за войса. взима- И взима полицайите, ама то даже няма полицай за S+. Готина количка. Оста пич. Да, само ред не се кара. Ви двата ли са на земята? Да, мерси. Айди. Айди. What? Не е с него? Ами? Какво? Ти как се бира до са магазини, бе, Луд? Ти какво? Мерси, искаш ли? Шперци имаме, Да. Ама не такъв. Подобрен. Подобрен. Споко. Подобрен имаш ли? Да, бе. Трябва ми. При нормален ще дам. Аз имам нормалния. Ако имаш два подобрения. Ето. Мерси. Вие са свои повечето. Преди как бяха това, бе? Пак така, ама забравих. Мирмани май не врат. Постреляш, бе! Вратите Луд.
Има заложник, не мога една, ама къде му се гледам на заложника. Ма много ще ме желаят, ако дойдат изобщо. От. От, звъни на полицаите да идват. Но то май сега разбраха, че има магазин. Ти чак като разбиеш... Фали бе, човек. Май да. Как така бе, луд? Кой това бе? Пичо, сготвени сте. Споко бе, луд. Ти не знаеш кои сме ние. Споко, Луд. Кои сте вие, луд? Зоопарка, луд. Зоопарка. Аз съм ви чул, бе. Ходи и вземи от оня ключа. Ами не мога, полицая... Трябва да преговорим. Опа, сори. Или? Опа, сега ще стане опа. Какво става, Луд? Що се същите? Еми, защото сте с пистолет, С бухалка съм. а колегата отзаде. Той е с воден пистолет. Не, бавно съм. За какво си тука? Обир на магазин и изстрели? Изстреляли. Да. Стреляхме. Ами трябваше да бъдете повикани по някакъв начин, между другото. Ми... Не за това. Имаше Вие изстрели. добре ли сте? Много добре. Като, значи, хранено като сенаме Мишелин стар в ресторанта, виж. Искаме, че изпът надясно, където се очакват. Не знам. Но матарски ли се готвим, бе, чат? Добре. Що там отиди си, бе? Човек. Неясно. Колко полицаи имате, бе? В момента на смяна. Чакай, проверя. Ой. Абе, сигурно да се седем обаче. Нямате се. Сега пак нищо да не вземем от този магазин. Опа. Грешка. Брат, имаш още лока храна, бе. Да. От ресторанта Мишлин ли? Мишелин ли? Какво беше? Ево. Мерсе. 12 бона, братле. Бима От кой майката. ресторант? Е, това от хат кафето, просто те храним с едно сме Мишелин заведение. Разбираш? Да, да. А той сам ли ще е наистина? Не е ли Да. Мишлен, бе? Не е ли Мишлен? Мишлен. Мишелин са гумите. Аз му казах. Мишелин. Ще обърка гумите, бе. Къде е колегата, бе? Давай да си ходим направо. Готови ли сте? Секунда, да е, секунда. Секунда, бе. Той в момента няма... Да изтеглим малко пари. Няма търпение да ни гони. Пак 30 секунди спешъл. Имам много патрулка, само това ще ти кажа. Е, хубаво да е. Виждам. А къде са колегите? Аз съм колегите. Да. Идват. Чакаме ли ги? О, май. Питай ги да знаем дали тръгваме. Идват, чакайте. Добре. Още една патрулка и сме готови. Добре.
И тя сега тази една патрулка, като стане с заложника, се вгъс. Заек ще пробвам да му направят това. Само не тръгвай надясно, наляво. Добре, Да, съм им казал ясно. добре. Една... Но си у вас, бе. у нас Слушам. си. Една секунда, колегите се върнат, че са вземали грешния автомобил. Добре. Добра комуникация имате. Аз им Ай, да склони гоните, вие ни гоните с ламбо. То май ние сме с грешния автомобил, да да го сменим. Да. Кой заварил, той предварил. Няма проблеми. Ето ги колегите. Ето ги. Колегите от отдела. Мога да се похваля, искам да се похваля на господин Бобев. Какво натягат Милора? Искам, господин Бобев. Кой е Бобев? Господин Бобев. Не те чувам! Говори! Говоря, чуваш ли ме в момента? Да. Специално съм дал на заложника носни кърпички и Бобев. Ева. Знаеш Три какво мога да ви бобе. предложа, ама те преди Си да избърши тръгнем. газът Само всяк. заради това отивам Ей, до чакай, бе, пътувка да чакай, бе. тегля на кантара 200 грама шанс. Не, аз мога да ви претегля 300 грама шанс за 20 бона. Кой бяхте вие? Не знам. Пробвах се. Носи Решете. кърпи Бобев. Да си избърша газа. Дайте му още кръпи, много реве. Да. Давай, дай. Така, готови ли сте? Да има с Аз какво съм запаля винаги камината у готов за нас. Добре, Нищо не може ще да ви излезем от магазина. Да, бе, да. Готови Ако ли сте? искате, стойте там. Не, няма какво да вземем повече. Внимайте, където не е обучен, кога и как да стреля, много е опасен. Кой къде е такъв е бил? Добре, ще Много е опасен, внимайте. Не съм му казал кога да използва пистолета, луте. Ясно. Значи да внимава да не те прострелял случайно. Да. И това е вариант. Но внимайте да не простреля вас, много е луто, казвам. Добре, ние излизаме, качваме се в колата и потегляме надясно. Заложника остава в магазина Айде, добре. да пазарува по домати. Не, заложника не става в магазина. Отива наляво. Айде. Няма какво да го мислите. Давайте. Налево си заложник. Айде. Здрасти. Здрасти. Много яки очила имаш. Мерси. Внимай, че с ламбо лут. Оле, той от него това му нещо не завива, бе. Щом не завива, отиваме. Или просто меня... Мале, той са воли се тварите, дей 47 два пъти. Оле, той отида да бере. Чиз. Това беше. Без 200 грама шанс следващия път.